Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, абонирайте се, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Разбира се, ако желаете да ползвате отстъпки в OZONBG, може да използвате промокодовете ми HEX21 и HEXPC21. А сега да видим какво ще открием днес. Съоръжение е изградено за жителите на Добричкото село Славеево. Хората вече си имат мост, който са чакали 25 години, който обаче води от кал до калта. Може да се вържиш камината на него. Зимно време става за ледена парзалка, децата много ще се радват. Може да се лови риба от там. Но най-хубавата идея е, че представете си горещ летен ден, изпълваш се на трето-четвърто стъпало, жулиш студена ракийка, бучиш мезенца и най-важното, крачетата шляпат във вода. А, не, това е най-бруталният кмет. What? 25 години са чакали за това. Ама, тя ми... Навикайте за помощ, да видим. Помощ! Помощ! Ей, Яшко! Излизай, бе! Когато чакаш Яшко за помощ. Тогава, ама... Навикайте за помощ. Мамка, ма не знам, купих си BMW, да драска по асфалта, да събира всички путки, но то събира там всички майстори по сервизите. Постоянно е развалено, не знам, тя знам. Мамка, продавай. Не знам. Продавай! Аз и майка ми в 7 сутринта. Добро утро. Хайде, децата да стават. Сашо. Сашо. Е, ти болна ли си, човек? Бей, да займахай се от тогава. Ти нормален ли си, бе? Добре дошъл в света на нормалните отговорните родители, ставай, виж кое време е станало. А що ни колко са отговорени? Бе, да остави спът. Какво значи остави ма да спъди, детето и станало отдавна, бе? Остави ма да спа, човек! Сашо, ако не станеш 10 минути с дождь, ще изхвърля с цялото легло през повторица. Ще изхвърля аз не искам тогава. Айде, искам да видя, стани да ме изхвърлиш. А, аз страшно се досадам на конска муха. Ау! Детето е станало. Добре, и ти си станала. Да, всички са станали. Покажи само... малко каква майка си, не само, само да говориш, човек. Спящата красавица спи все още. Ау! То с пръст, нали знаеш къде си го завриш? Абе, човек, оставаме. Не, слюк скандал. Човек, оставаме. Човека му се спи, не разбра ли? Кажи, Вяра, се си кукубавам сама и тък му си намерих един мъж готин. Ама наистина, готин. Но обаче почвам да се съмнявам, че нещо... Там под Фейсбук гледам един друг мъж, се сърчица му праща. Ау! Харесва... Той не ми обръща на мен толкова внимание, колкото на онзи мъж. Аз горе-долу уж ги различавам разни меки китки, той си така моя прилича уж на мъж, ама... Почвам да вернувам от мъж, значи или съм изперка, или ама наистина нещо има между тях. Излиза по-често с него, отколкото с мен. Приятелство ли или си другаруват по друга линия? Първо, това не е мъж. А е жена. Точно така? Вижа, бе! Да. Не е мъж, а е жена. Ужас. Така мъжът ти е кръстил жената с мъжко Помните, им. Помните, че моя мъж е жена. О, добре, добре, разбрахте. А щастлива ли си вече? Мъжът ти си има любовница, не любовник. Абе, Ай, честито! Ай, честито! Да не е той жена. Кажи, Вяра. Вау! Много по-добре той да си има любовница, отколкото да бъде жена. Моро е свикнал, като се прибере от работа, да го чака на масата блажна вечеря, салатка и ракийка. А сега го посреща цвекло, моркови и водичка. Каква е тази салата? Цвекло и моркови. Цвекло и моркови? Да. Вечерята беше уникална. Почувствах се за малко като крава. А мисля, че ще мадоилите ми дават цвекло. Но времеората дават цвеклото за кравите, за мляко. Можахте ли да вземете и малко ракия днес? Не. Е, на това салата сега да нема ракия. Има водица. Нема ли някакво смиление? А, смиление? 20 грама, например. Съм изморен, много съм изморен от работа. Не, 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 не. Само 20, 30. Абе няма се пазари меса, бе, чувак. Айде, бе. Айде, моля ти се. Само 20 грама. Не става. Така не сам съм молил на Великден. Такия молитви фърлих на тази. Ле-ле-ле-ле, за 20 грама. И на тази изобщо не стана жал да му сипе. Лоша жена. Аз ще позная на колко сте години. Преди да започнем, отворете в друг прозорец калкулатор. Готови ли сте? Така, намислете си число между 1 и 9. Готово. Готови ли сте? А сега умножете това число по 2. Към това, което сте получили, добавете числото 5.
Готови ли сте? Числото, което сега получихте, умножете по 50. Mm-hmm. А сега слушай внимателно. 750. Ако вече сте имали рожден ден през 2021 година, да, добавете към полученото 1771. Ако пък все още сте нямали рожден ден през 2021 година, добавете 1770. От полученото сега число извадете годината, в която сте родени. Би трябвало да сте получили трицифрено число. Първата цифра е числото, което си намислихте в началото, а останалите две цифри е вашата възраст. Сега ще познаем на колко сте години. Преди да започне... Явно използва някаква готова формула. 522. 5 беше намисленото число, а 22 са годините ми. Преди време си спомням в даскалото, много бяхме хайпнати, когато научихме едно такова нещо. И буквално го казвахме на всеки втори. Жулка, ще ме поцнеш? Много ясно как ще ти каза. Боцка. После я ще боцна, ако няма кой. Ето тук, ако искаш. Нали няма странични ефекти? Няма. Слагай. Само търсени. Страхотно ухаеш. Какъв дезинфектант ползваш? Страхотно, давай. Ох, гъдел ме. Много да е хубаво за служи. Зяпам гърдите, дали е страничен ефект? Не са друго, извинявай, просто ги взема, защото са малки, не мога ги видя, бе. Малко по-големи. На ревакцинацията. Благодаря ти, аплодисмент за Джулиана Гани! Това беше топ. Аз наблизо виждам. Надалеч също виждам. По средата нищо не виждам. Разбираш ли? Как става това? Аз наблизо виждам. Вау! Интересно. Средногледство. Здравейте! Днес реших да кръстя носа си Пепи. Пепи, Пепи, Пепи. Носът ми се казва Пепи. Пепи, Пепи, Пепи. Носът ми се казва Пепи. Здравейте! Днес реших да... Когато прекалиш с марсианците... Извикателство за двойки. Кой е по-забавният? Кой прощава по-лесно? Кой готви по-добре? Мъжа! Кой харчи повече пари от двама ви? Е, разбира се! Кой е по-досаден, когато е гладен? Кой обича да си седи повече в къщи? Разбира се, кой че мъжа! Кой се влюби първи в другия? Кой е по-разсеян? Кой е по-мързелив? И двамата! Извикателство за двойки! Стоян Колев, сезон 2. Бургаски затвор. Една легенда се завръща. А! What the fuck? Той ще ви изненада. Майко мила, изявя си телефона. Очаквайте скоро. Това искам да го видя. Мале, това изглежда страшничко. Обичам да карам ски, ама на такива места малко предпочитам да не се спускам. Този пич обаче го прави да изглежда лесно. Колко смут изглежда само. Джъмп! Орлей! Се забия в някой бор. Още един джъмп. Мале. Добре. Направо беше топ спускането. Наистина ме? Когато ти посочат номера. Изтръпваш. Да. А, просто питам дали си тук. А, спокойно. Да, тук съм. Това наистина ме? Рекламите по BTV. А той е на 7-8. Гъси! Хайде свирете нещо, бе! Свирете нещо за мъжене! Хайде, пускай, бе! Рекламите по BTV. Ле. Еми той толкова години го е казвал... Зоргията! Вярно ли са 6 мъжа? Да, бе. Колкото повече, толкова по-добре. С 6! Ако ти тежи, аз мога да придържам леко. Не само в... А къде още? Едно, две, три... 2,
Не, едно, две, три, четири, пет. Пет са. Най-много. И другия ще гледа, то няма. Как е? Един отпред, един отзад, един по устата, другите двама. Ръците? А! Верно ли? Ма това кога се случи? А, няма ти кажи сега тайна за оргията. Вярно ли са шест мъжа? Как изобщо тия са се набили, бе? Това е гнусно! Ужас! Мис Плеймейт. Верно ли? Хора, до тук ще приключваме с днешния епизод. Надявам се да ви е харесал и да ви бил интересен. Ако е така, искате още TikTok реакции, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път!